Оказва се, че стрелецът е биш военен и неволно произвежда изстрел от втория етаж на отсрещния блок, докато чисти законно притежаване си пистолет. Детска градина Калина е на военното министерство и затова сигналът постъпва първо при дежурния на военна полиция в Пловдив, а след това е прехвърлен на полицията в Стара Загора. Инцидентът е станал след 9:30 тази сутрин в централен квартал на града, докато чистачките на градината почистват помещенията, по това време и на Матева разхожда кучето си в района. Много се стресахме евентуално. Викам си, Боже, викам, пак имаме някакъв късмет, че не се, ако е имало изстрел и така нататък, както говорят всички останали, евентуално да не наоцели и нас. Все пак ние сме мирни жители на Стара Загора. При инцидента няма пострадали.